хвърлих 6. Между другото, едно изследване на Chaos Group твърди, че е по-лесно човек да хвърли шестица от ZAR, отколкото да му се внедри безпроблемно неговия софтуер. Над 85% от проектите, които Chaos Group са прегледали, са имали различни проблеми, свързани с продължителността или бюджета, а една трета от тях изобщо не са тръгнали. Което прави задачата човек да си внедри софтуер относително сложна и рискова, но също така е важно да знаем кои са най-големите проблеми, свързани с този процес. На първо място, проблемът идва от лошата комуникация между двете страни. А на второ място, липсата на добра документация, която да знае какво трябва да се случи в рамките на този проект. В Enzum ние имаме много драматично различен процент от успеваемост на проектите ни и голям въпрос е защо това случва така. Нашите две правила са следните. Първо, ние поеме работа тогава и само тогава, когато смятаме, че може да бъдем полезни на клиента и ние сме подходящото решение за него. Това води до отказ на около една трета от запитванията, които пристигат при нас, но гарантира, че останалите две трети, с които преговаряме, са правилните наши клиенти. И втората причина е, че не започваме работа без да имаме детайлна документация какво трябва да се случи с проекта. Защото, съгласете се, ако искате да построите къща, едва ли ще искате тя да се прави въз основа на нещо нарисувано на салфетка, а по-скоро ще искате един подробен архитектурен чертеж. Бизнес софтуер Enzum. Повече с по-малко.